без крила нам полетим. Знала си, что треба, да осетим води до неба. Да осетим води до неба. Благоевград 89.4, Кюстендил 90.2, Сандански 105.7, Петрич 94.1, Банско 94.2, Радио Веселина. Веселина. Най-добрият микс от песни. Здравейте с новините в 11, аз съм Лили Спиридонова. Бившият шеф на Националната агенция за приходите Красимир Стефанов, който в момента е депутат от ГЕРБ, напуска парламентарната група на партията. С заявление, постъпило тази сутрин малко преди 9 часа в деловодството на Народното събрание, Стефанов е заявил, че считано от днес, 17 февруари, напуска групата на ГЕРБ в парламента и остава като независим депутат. Депутатите от Атака напуснаха пленарна зала заради отказ да бъде приета декларация, осъждаща изказването на депутата от ДПС Хюсин Хафъзов от петък. Заместник-председателят на парламента Майя Манолова обяви, че няма как по време на извънредно заседание да бъдат променени точки. Затова декларацията ще има възможност да бъде внесена в сряда. Малко след това и парламентарната група на ГЕРБ също напусна пленарната зала. 8 от протестиращите. Едно от тях е момиче. Жена оглави вестник в Саудитска Арабия за първи път в историята на страната. Вестник Сауди Газет, който излиза на английски език, назначи за главен редактор Сумая Джабрати. Предложението за поста е на досегашният главен редактор Халет Алмайна, който е взел решението си на базата на заслугите й, а не според половата и принадлежност. По закон, правата на жените в Саудитска Арабия са силно ограничени. Те не могат да шофират, да посещават държавни учреждения, ако не са придружени от близък роднина мъж, и им трябва специално разрешение от мъжете си за пътуване, получаване на образование или хирургическа намеса.